Здравейте! Днес ще направим 15-минутна тренировка. Само 15 минути, така че абсолютно никой няма извинение, че няма време и че не може да я направим. Сега ще ви покажа упражненията в тази тренировка. Първо вариант за напреднали, след това за начинаещи. Единствените уреди, от които имаме нужда, е нашето собствено тяло и поставка за едно от упражненията. Първото упражнение е следното. Това е едно повторение. Второто упражнение е страничен напад с отскок и усукване. Представлява следното. Едно. Две. Три. 10 повторения с единия крак, 10 повторения с другия крак. За следващото упражнение ще използвам поставката. Нарекла съм го коремни диагонали. Ляваме по гръб, повдигаме краката, разтваряме ги. И по диагонал докосваме. Две, три, четири и така нататък до 10. И последното упражнение в тази тренировка са странични заешки подскоци. Едно, две, едно, две. Това е едно повторение. Две. Три повторения. И правим тези 4 упражнения, докато станат 15 минути. И това е тренировката. Натоварваме почти цялото тяло, с изключение на гърба. Този път леко пропускаме. Сега, варианти за начинаещи. Първото упражнение. Лягате бутата с ханш назад, поставяте ръце на пода, стъпвате назад. И ако не можете да направите лицевопора от тази поза, на коленете на пода, опора. Минавате малко по-напред и правите опора, така че да усетите напрежението в раменете. След което се изправите и това е едно повторение. Страничен напад с отскок и завъртане при вас ще бъде 10 пъти. Просто страничен напад. За страничния напад е важно, когато стъпвате отстрани, да бутате с ханша назад, така че коляното да не отива напред. Опитваме се да държим гърба прав. 10 повторения с единия крак, 10 с другия крак. Коремното упражнение, коремните диагонали, мисля, че и начинаещите могат да го направят. Като за да предпазим кръста, вдигаме краката, може да не са тук високо горе изпънати, а ето така свити и просто да завъртате ето така с лакти до където можете. Това е дишането. А за подскоците, страничните заешки подскоци, можете да ги правите ето така. Като леко бягане или подскачане на страни, на който му е трудна тази тренировка. Така, сега да разгреем и аз ще обяснявам малко защо правя такъв вид тренировка. Ако сте начинаеш, сега започвате да тренирате с мен, може би да си пуснете едно друго видео, друго мое видео, в което обяснявам самото разгряване как протича. А сега само ще показвам, следвайте движенията ми и ще искам да ви обясня някои неща. Започваме разгряването с първо разгряване всички стави отгоре надолу, след което ще направим малко аеробика да повишим пулса и след което започваме тренировката само 15 минути. Колкото кръга направим, толкова и докъдето стигнем. Хайде главата ляво дясно и 4, 3, 2, 1. Кръч. 1. 2. Долу сменяме посоката. 3. И 4. Ръцете. Хубаво изправи тялото и гърдите. Ръце напред-назад. Дишай. Лакти в едната посока. Лакти в другата посока. Китки в двете посоки. Хубаво развъртаме пръсти. Хайде сега талията. Сега да направим кръгче с прав гръб. Сменяме посоката. Добре,
тазобедрената става, ръцете са за опора назад. И напред. И встрани. Назад. Едно. Две. Три. Четири. Пет. И напред. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Прав крак страни. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Кръкчета с коленете. Едно. Две. Три. Четири. Пет. На другата страна. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Разтваряме краката, кръпчета навън. Мърдаме и стъпалата на пръсти, пъти минаваме. Да се раздвижат и стъпалата навътре. Стъпваме на пода, въртим около пръстите. Добре, сега малко аеробика. Хайде да повишим пулса. Това, което искам да ви кажа, е, че тъй като напоследък съм доста заета, налагам се да ставам сутрин рано, лягам си късно, не се наспивам достатъчно и тренировките ми са в режим нещо като на режим поддържане. Тоест не стигам дълго извън зоната си на комфорт, но не натискам твърде много, защото просто усещам, че нямам достатъчно сън. Тялото ми е не толкова тялото, колкото цялото съм изморена от това недоспиване. И по тази причина тренировките са малко по-кратки, 10-15 минути на ден, което мисля, че е абсолютно достатъчно, за да поддържам формата си. И така, тренирам по-кратко. Просто понякога има моменти в живота, в които трябва да извлечем максимум за ситуацията. Ситуацията е такава, че съм много натоварена, спал само в 6 часа на ден. От мен ми трябва 8 часа сън, т.е. 2 часа по-малко ме кара да се чувствам недобре, не съм във форма. И разбира се, веднага гледам да реагирам и да нагласа тренировките си така, че това да не рефлектира върху здравето ми, т.е. да не се контузия. Защото недоспиването е нещо много страшно. Може да се стигне до сериозни болести, ако човек не си доспива, но тъй като при мен само за 2 седмици, стискам зъби да издържа този период, но все пак се адаптирам към промяната на условията, на това, което се случва около мен. Променям и адаптирам тренировките си. Също така сменихме и времето. От зима пролет сменихме и дадохме времето напред, т.е. още по-малко време за сън ми остава, така че това е стрес, не се притеснявайте, имаме цикли, в които вървим към върхова форма, поддържаме върхова форма и след това усещаме, че не сме чак толкова започва някакъв спад и това е нормално, защото ако постоянно има растеж, няма да имаме граници. А все пак имаме някакви лимити в човешкото тяло. Така че нормално, ето така да имаме цикли. И аз просто в момента усещам, че не съм горе, а по-скоро, може би си вече съм стигнала ниско долу, скоро ще отново ще върви нагоре. Така че съвсем нормално да усещате понякога, след няколко месеца тренировки, че не сте във върхова форма. Просто се съобразете с това. Дайте си почивка, а освен това е първата ми тренировка след 2 дни почивка. Така че сега очаквам здраво да се задъхам и да се отваря. И така, стига приказки, хайде да започнем тренировката днес. Пускам таймера. Всеки в своя темпо. Ако искате, следвайте моето темпо. Едно.
отдъхване. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И десет. Едно. Заешки подскоци. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И десет. Един кръг. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И десет. Заешки подскоци. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И десет. Втори кръг.
Ограничен напад. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Другия крак. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и десет. Знаешки подскоци. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И десет. Третия кръг на тренировката. Кардио. Хайде лице го пори. Едно. Две. Девет. И десет. Страничен напад. Една. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И десет. Ох, какво рано става. Една минутка и малко. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и десет. Едно, две, три, четири. Шест, седем, десет. Заешките подскоци. Едно. Две. Три. Четири.
успях да направя от петия кръг. Сега не сядаме, не лягаме, движим се. Ще разтегнем. Моят пулс е много висок. Кратка тренировка, 15 минути, но натоварването е много хубаво, голямо, много интензивно. Покачваме интензивността, когато намалим почивките и за по-кратко време правим повече физическа работа. Така се покачва интензивността или другия начин за покачване на интензивност е за същото време да свършим повече работа, т.е. да си добавя допълнително някакви тежести върху мен, да държа гири. Тогава също има два начина за покачване на интензивността. За единица време да направим една и съща тренировка с по-голямо допълнително тегло или да го направим за по-малко време с същото тегло, с което го правим. Добре, вземаме поставките и лягаме на пода. Едното стъпало върху коляното на другия крак, двете длани хващат коляното. Ако не може да го хванете, може просто да бъдете така с крака. И държим. Релаксираме. Това е времето за почивка. Не напъваме, не насилваме нищо. Почиваме си и усещаме как сме работили с тялото. Усещаме как кръвта се движи из цялото тяло. Усещаме мускулите си. Хайде сега придърпваме с длани, не с рамена. Рамене още малко, за да разтегнем при мен лявото задно бедро. Този крак разтягам и лявата половина на дупето. Добре. Сега същото с другия крак. Релаксираме. Усещаме опъване, разтягане, но болката трябва да е поносима. Хайде сега пълваме още малко за по-голямо разтягане и задържаме. Дишаме спокойно. Наслаждаваме се на ефекта от тренировката. Усещаме всеки мускул в тялото. Дишаме спокойно. Наслаждаваме се на усещането. Добре, сега да застанем на колене. И да минем назад. Хубаво. Сега на длани и колене. Разтегнем гърба, събираме главата и ханша надолу и напред. Опъваме с лопатките силно нагоре. А сега обратно. Главата назад, дупето назад. И натискаме с гръбнака силно надолу да изпука. И сега нагоре. Дърпаме с лопатките. И гръбнака надолу. Главата и ханша нагоре и назад. Добре. Изнасяме единия крак напред, така че коляното да е зад пръстите на крака. Това е грешно. Насам трябва да е коляното. Отпускаме се в тази поза. Не натискаме, просто се отпускаме. И със всеки дъх усещаме как слизаме все по-надолу и по-надолу. Издишам и усещам как слизам по-надолу. Не бутам, не натискам. Издишам и усещам, че слизам по-надолу. Който може, изнася длани над главата за по-голямо разтягане. Добре, поставяме длани на пода. Обтягаме задния крак и задния крак ще стои обтегнат през цялото време, за да разтегнем добре. Ще обтягаме и свиваме предния крак. Поглеждаме тавана и опитваме гърба да е прав. След което обтягаме предния крак и заставаме на пета. Надолу, прав гръб, поглеждаме тавана.
нагоре на пета. Надолу прав гръб, поглеждаме тавана. Нагоре на пета. Сменяме краката. Отново внимаваме коляното да не отива напред. Отпускаме се в тази поза. Дишаме спокойно. Усещаме как с всеки дъх слизаме все по-надолу и по-надолу. Издишаме и усещаме как слизаме по-надолу. Който може, изнася ръце над главата за по-голямо разтягане. Слагаме длани на пода, обтягаме задния крак и трябва да го държим прав през цялото време. Не свиваме задния крак. Поглеждаме тавана прав гръб. Нагоре, обтягаме крака и на пета. Надолу поглеждаме тавана прав гръб. Нагоре, пета. Надолу прав гръб тавана. Нагоре, пета. Добре. Сега бавно се изправяме. И ще разтегнем гърдите. Ето така. Завъртаме. Хубаво да усетим разтягане тук. И от другата страна. Тук усещаме разтягане. Хайде сега да разтегнем рамото. И другото. А сега предната част на ръката слагаме длан на стената. Права ръка, длан на стената. И задържаме. Права длан, рамото далеч от ухото. Дълта е била така, сега завъртаме така. Същото с другата ръка, дълта е по този начин. Ухото далече от рамото. Телефонно изгоди. Дълта е била така, сега завъртаме така. Разтягаме трицепса. Тягаме цялото тяло към тавана. Хубаво да усетим разтягане тук. Хайде. Хубаво, хубаво. Страхотно! Много добре се справихме. Кратка, бърза, 15-минутна тренировка. Надявам се да се чувствате добре и да усещате как кръвта се движи из цялото тяло. Заредени с много енергия, тонизирани, позитивни. Ако това видео ви е харесало, натиснете бутончето. Харесвам и споделете го с приятели във Facebook. Нека разпространим позитивността, здравето, хората да бъдат щастливи, да се грижат за себе си, за тялото си, за околните, за да можем да се наслаждаваме на живота. Чао, до скоро!